Драго 5.0 и сега ще играем на червичка. Умри, падни към земя. Умри. Трябва да съм много внимателен. И ако ме гледате, запишете се в Паисий Хилендарски, да бъдете в трети клас, в моя клас. И ще видите ютубъра Владко. Драго 5.0 и следското ми име е Владко, ма Църгуля. Моя червя, аз го убих. Куче. Иди си мой. Моя е мангал. What the fuck? Изящо го. Не ми трябва томаник. Как съм голяма е. Се пречка, че мангали. По сняг. Аз тебе опаля, остров тебе опаля. Остров тебе опаля. Почти. Каменната ера. Кое е каменната? Ко е каменната ера? И не влизайте в това червеното, защото ще ме убие. Се искали да го дадя теб. Ще се ограждам. Само ще умреш. Нищо лошо. Не се опитвай, мен да ме убиеш. Само мен. Съм тъп като теб. Тъпчо. Ще убия като има. Само питай се да ме отсилиш главата. Това съм внимателен сега. Докато съм го оградила тук. Хей! Добър съм! Оглушал, като малък оглушал. Ей, твоя брат. Уй, как се позволявам. Сега ти върнаки малко стана. Ой, дръвница е, майчица е. Дръвник. Колко ли години има? Кучка. Кой ми козо един патери. Колко много имена. Майко, гледай колко са древнички тия. Мари. Бегит. Моя брат. Кой прави братка? Много си нисък. Ала, сега се опита да му убиеш, знаеш колкото стигнах. Се искаш те да те убия древен? Цигански. Басхит. Либопред. Само докосна до мен. Как не се докосна до мен? Трябва да умре то. Любов ме. Убиха ма. Обиха ме. Драго 5.0.
Lipov med, lipov med, lipov med, lipov med. Lipov med. Wow, самут. Wow. Бачка, бабочка. А я на самом деле да, сам как-то питаю. О, вот. Работает сам как-то питаю. Вот. Внимательно. О, аз такъв скин мисля. Слагам, ама не ми се тази повече. Като видях, той викам, интересен скин да си го сложи и си го сложи. Оф, тия черви. О, да, бих да. Сега, ако вие имате тази игра, много е тъпо, като само ако убиш някой, черви и другите черви ще го изглеждат. Трябва да мислите игра, дето ако убиш някой, другите черви, ако докосне трупа, да умреш. Само че да може да се убие, защото ти се убие. Това е новия скин, който убих току-що. Той има и други нови скинове, но той е по-нов. И на някакво си 100. На някакво се държава, наистина. Колко много стара. Не същи. Огънче, ако беше. Чай да видя. Майко. Аз направо съм стигнал до картата ми, до ръба. Добре, нагоре трябва да съм внимателен, защото ще може да му убият. И тук на карта са блачишка Сталю моли. Либопле. Има, братко. Какво беше? Тук се събраха много черви. И хем става голям. Се опита да му убият. Ще видят ли? Ще видят. Дрън. Ало, ба. Ще снимам на фаднецата Фреди. Едно. То да каже ало, бла. Защото един път ме каза ало, бла. Так, човече. Умрете, кучки, умрете. И като умре червия, пак да се го издам, защото е умрел от моя труп, който убих. Така. Липов мед. И тук да, и това е един от скинове. Америка. Това е зеленчо. Светите скинове също са нови. Това е стар скин. Стига се вече. Се опитва да му убиш. Ти малък древен манга. Липов мед. Кой обича липов мед? Психосочо. Запре. Mejor.
Аз ще играя още един път и това ще бъде за последно. Първото не знам, ама бива много лесно. Абе. И сега ми се вижда нещо по-голямо. Трябва да ми се вижда по-голямо. Аз преди мислех, че тия са змии, но те са били черви. Той ни каза, че са змии, той други каза, че са черви и аз ги кръстих змио-черви. Змио-черви. То също беше нов, бляскав. Или пък беше стар. И това беше. И това беше от мен, хора. И